Уважаеми господин Карадайъ, уважаеми господа, добре дошли в президентската институция. Това е третата ни среща за годината в този формат. Както знаете, поканил съм вашата парламентарна група във връзка с консултациите за съставяне на правителство. Тази година българските граждани на три поредни избора дадоха своя глас за промяна. Очакванията на обществото ни са за редовно правителство. И за това за нас е важно мнението на всяка една от парламентарните групи за дейността на новия парламент, за очакванията, свързани с работата на бъдещото правителство и неговото формиране. И в тази връзка очаквам да чуя какви са вашите виждания по тези важни за страната ни въпроси. Заповядайте. Добър ден, уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, уважаеми представители на администрацията на президентската институция, уважаеми медии. Да, наистина минаха три избора тази година, които са резултат от политическата криза, която е имала в страната. Политическата криза не настъпва за един ден. Ние бяхме свидетели на това как през годините стигнахме до ситуацията, в която се намираме. Според нас преодоляването на политическата криза може да се случи чрез диалог между партиите, политическите субекти и диалог между институциите. Не е нова тема за нас от Движението за права и свободи, защото през годините ние не веднъж сме предупреждавали, че можем да стигнем до такава политическа криза. Още 2016 година нашата национална конференция се проведе под мотото възстановяване на нормалността в политиката. След това в различни избори като мото ние имахме възстановяване на демокрацията, рестарт на държавността, възстановяване на държавността. Имали сме възможност много пъти да дефинираме какво разбираме ние под възстановяване на нормалността в политиката, какво разбираме под възстановяване на демокрацията и какво разбираме под възстановяване на държавността. Така че това е факт. Политическата криза е факт. Въпросът е как преодоляваме политическата криза. Минаха трети избори с много големи надежди и очаквания от страна на избирателите. Страната има нужда от редовен кабинет, с оглед на множеството кризи, пред които сме изправени. И COVID-кризата, и здравната криза, и социалната, и икономическата, и финансовата, и инфлацията, която в момента се развива, растящите цени изискват отговорно управление, изискват управление с визия, изискват отговорни политически субекти с
бързи и спешни действия с оглед на преодоляване на кризите и с поглед в бъдещето. Безспорно, има и теми, които ние наистина трябва да ги ускорим като част от европейското семейство, защото според нас Движението за права и свободи ние закъсняхме с плана за възстановяване и устойчивост и може да се окаже, че сме на ръба фатално да закъснеем. Ние закъсняваме и с оперативните програми. Националния ресурс, който имаме за осъществяване на нужните реформи, всички знаем, че не е достатъчен, а тези възможности, които бихме ги имали при одобрен план за възстановяване устойчивост и одобрени оперативни програми, мисля, че могат да дадат тласък за развитието на икономиката в страната. И в крайна сметка да се подобри, да се повишат доходите на гражданите, да се подобри стандарта на живот на гражданите, а самите граждани от нас очакват сигурност. Благодаря ви. Благодаря и аз. Благодаря на медиите.